Дайте само пипнете само, пипнете. То не трябва така. Не, тогава няма да имаме сделка. Казвам, да или не? А вие абортирахте жена ми и сега... Прецакате, да стана ваши работници за без пари. Парите си ги получаваш и няма да имаш проблем. Аз Айде, че нямам цял ден. мога ли да получа обезщетение? Ще получиш. Взимаш ли парите и да ми ставаш роб или не? Жена. А има ли начин да ви продам само нея? Абе, какво мило? Тихо! Няма мило. Па ще искаш пак пари от баща ми за окно, Не, нали? по-скоро само него. Дали? Баща ти не ме интересува този селендур Костин Бродски. И Разбра ли? Ще ти дава пари. Да не ми дава, глупака. Може само ти. Какво да правя? Вместо жена. Взимайте си. Не. Няма да ме хвалите си! Имаш много да няма да ме хвалите!